Аз съм Роман, намирам се в Minecraft Story Mode, сезон 2, епизод 1, мисия 1, дарабарадарабаран. И както вече знаете в предишния клип, който беше плюс 18, в предито, където беше препоръчено, тук е един човек наречен вампира. Играта е невъзможна, бе! Аз сега преписувах тая игра. Те, че... Който ме съди, че псувам? Имам три зелени. Който ме съди, че псувам? Да, не ме гледа. Така. Какво сега става тук? Не разбрах какво трябваше да прави в играта в момента, ама айде. Колкото си спомням, конихме някакво пони ли на мен? Конихме някакво пони. Да, бе, аз съм Фу. Айде. Масни. Тя е играта сама си ги играе в момента. И вече не. Те. Така. Баш чувам нещо, ще кажеш, че овца или ере, яре. Ай, че не ги знам тя. Какво виждаш? А, Workbench. А, лама. Your owner is gonna be so happy to see you. Wait, let me get this straight. Minecraft story mode llama. Stupid llama? It's not just a stupid llama. It's apparently like a treasure sniffing llama. Llama. Значи, уважаеми зрители, Minecraft Story Mode стана съвсем обърквация в тази игра. Окей. Окей. Ами да, айде. Минах си третия ден. Той мина там тия дни. Аз първия ден не мога мина. Как? Ага, чай сега. Make smoochy noises. Come to Jesse. Hold still ugly. Кое ще е най-добре това, нали? Make smoochy. Come here, llama. Come on. Айде, конче. Креплюй го да това е пара. О, как таритна. Айде. Приплюлита! А, така, приплюта! Бре, ламата ме приплю, чака. Дойде, само едно хрък, тв, и аз тв, и тя тв, и аз пак тв, и тя тв, и тя тв. И какво стана? Ми още са плюем, бе! В какво трябва правя тук с то... Кокъл? Торч трябва правя, какво трябва правя? Че ни кип, че... А, торч, хубаво. Хубаво. Поводе, ще ти направя торч, че къде трябваше да го махна и тук. Click on crafting, да, добре, знам как се прави торч. Само не разбрах торч, че трябваше да правя, че това трябваше да видя, какво трябваше да правя. Ей. Да бе, добре бе, стига си ми обявал бе. Ох, мамо. А за какво са ми тия кокали и дия си нямам? Сега. Боже господи. Миналата версия за автоматик. Ставаше автоматик.
Дей. Here, Lama, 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 Lama. Here, Lama, Lama, Lama. Mayor Jesse? Ба. Бърте, аз чу не виждам тази тъмница, да бе, ба. И лама, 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 лама. Айде, Осама Бен Ладен ла тука. Айде, лама, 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 лама. Айде, лама, лама, лама. Ето е там. Е там. Ако си сляп, виждаш е там. Айде, лама, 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 лама. Лама, лама. Айде, лама, Бен Ладен. Бе, Джези, сляпли си точно отгоре ти е, бе, тата еба. Опа. Вече как, тя скача, бе? Гравел, мръчи. Кво? Оле, мале, се... А, кю! Обичам го това. Издат. Вече стана интересно. Тук има... А, така... Значи, уважаеми зрители, тук Джеси ще вземе и това и ще си го сложи в рак... В рак... Да. Неговата ръка ще го навре като кондом. Ще му стане. Сега ще видите кой е това, да. What is that? Що питаш мен, Мари? Таш? Откъде я знам? Тук тая игра... А, да бе, аз да обичам така. Обичам, когато ми даваш да играя аз. Джеси! Аз нищо не чувам обаче тая игра. Slayer of the... Witcher Storm. Yep. Slayer of the Witcher Storm. И какво сега? Айде, айде, давай, взимай го. Катири са. Ох, ма, как са катири? Тия такова не да знае. Дей. Това малко мяза се едно е Harry Potter. Другата версия. Огън! Призмарин. Огън! Какъв огън, бе, брач? А, глоб много ясно. Глоб. Бай, каква е тая мишка? Малко играта стана... Малко стана тук лагава работа, малко, ама... Да, виждам. Сега приказвай, че има секта на тука. Maybe it has powers, I keep whispers to me. I'm freaking out here. А, тя забуда, давай всички ичите са цитрите, честно казано. Давай сега. Абракадабра, или... Ага, успех. Давай. Ето и пак сам... Само вика Джеси. Кю. Окей, ау, вау, стоп. Това е реально стук. I just can't shake this feeling that maybe you were meant to... Значи, уважав... Извинявам се за това, че малко лагна играта. Ама... Нещо бъгна малко така. Бъгна малко. Да, значи се оправи.
това. Аз се виждам, бъгнете ми клипа, че я знам как ти го видя. И бева. Да, ето. Обичаме е това, ама в последния момент. Мале, да. Ой, кю? Е? Ето, ама, ето не ми го чети нещо. Петра, пати долу. Heck mouth? Sure, yeah, heck mouth. Heck mouth. I don't think I can see the bottom. Ugh, give me the willies. I'm fine, by the way. Drop gravel. And what's that sound coming from down there? Fine, by the way. Oh, right. Good. Yeah. Добре, е ще ти е пука. Oh, yeah. No, I totally was. Well, we can't just leave something like this exposed. We should cover it up. Добре, уважаеми зрители. Преследващата се в Кас пирамидата, да знаете. И с вампира ще плей малко една игра, наречена League of Legends, защото трябва да играе малко League of Legends, ама това ще стане сигурно просто. What is that? Пахни ръката вътре и ще разбереш. Пахни ръката и ще разбереш който и в този бутон там бе. Не пахни ръката, ти казвам, момче. Да, аз нищо бе не мога да видя сега. Какво? Ага, хоу. Аскал. Look, I think that goes to the surface. Да бе, аз чупи тука дъртове. Никакъв шанс. Няма да си играя повече. Тече да. Значи, уважаеми зрители, спирам клипа до тук. Значи, който гледал, който не гледал, да гледа. Който харесал, хареса. Който не харесва, пак да хареса. Който пише, нека пише. Така. Тече, от мен беше толкова. Пробвах малко игра. Видяхте от мен какво става на рале шампионат. Нищо. Посмяхте се на мой гръб. Нищо. Сега. С байкови вампир ще изиграем една лигатка. Лиганка. Лигичка. И сигурно ще легнем да поспиме, защото ще стане късно и така нататък. О, ти ще ходи на филм? Тъй, че да. Той паш ако ходи на филми да гледа, кой знае кой филм ще да даде. Кой филм ще да даде? Ми, нищо интересно, някакви тъпи анимации и един скучен български филм. Как се пише в тая игра? A warning. Straight to the point. I like it. Okay then. What do we do about all this? Well, it's all made of prismarine, right? And you only find that in like monuments and stuff at the bottom of the ocean. And there's a treasure hunter in Beacon Town named Jack. Kind of a legend. He knows everything about prismarine, exploring the ocean. Because we definitely can't have that happen again. That was
back. Yeah, it's a minute, you give me when you think I'm crazy, but I swear, I think this guy's our best shot at solving his marine problem. Окей, уважаеми зрители, аз съм до тук, така че да. Спирам клипа до следващия път, защото вече няма време и така. Айде, бай-бай, чао ви. Да гледате, ей, ще гледам аз.